И здравейте така, дами и господа. Това е вторият епизод на Майнкрафт и вижте, имаме една изненада. Така, много хубава изненада. Току-що изплорнах ето там и си донесох кон, дами и господа. Така, ето, ако не вярвате, ще отида при конете и ще ви покажа откъде за коня. Яйце. О, излезе, бе. Добре. Така, стигам да ви покажа. Ето конете. Ето ги. Ето ги конете. Оттук си взеха коня. Ето ги. Красиви коне. Хубави. Тук но аз отида да търся овце. Да ви кажа. О, още хубави коне. Какво? Остана е. Някой ми звъни и чакайте. Кой ми звъни? Преди някой ми звъни. Преди някой нещо... Добре, айде, играй. Ще играм. Добре, давай. Напочвам. Хубаво, ако не. О, малко конче. Така. Но на овце. Не има, ама. Овце няма. Овцете не са проблем. Не, на овце. Добре, пробирам се. Така. О, равин. Да, бе. О, да. О, е равин. Това е равин. О, айра виждам там. Добре. Ще спорна един път. Има малко лак. Така. Отиваме у нас. Така. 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 Няма семена. Трябват ни семена. Какво нито един? О, да. Семена. Така, той го махам. Така. Здравей, кончак. Правим. Обаче ние ще отиваме да копаем. Така. Малко да в мен. И... те ще ги спечем. Така. Остава кончак. Como гледа сега. И това азарта. Така. 2. Гледам да се спекат всичките.
Чакаме. Ще гледам кода. Мисля, че тази ябълки те... О, не, не. Не в него е тапанар. Не искам да се кача в него с ябълки. Излиза сърца ли? Кой беше май златните ябълки след? Майко мила. Не знам какво правя, просто... Какво? Ще му вземе деймидж. Съжалявам, конче. Падай. Не му вземе нищо. Влиза. Леве тапанар. Тъпкон. Ти търсиш боя, май. Така. Почваме да отивам. Да копаем. Така. Почваме да копаем. Така. О, да. Айрон. Това е добре. Много добре за нас. Така. Какъв е този звук, бе? Така. Добре. Събрахме камък. Даже още 4. Вижте, пиле държа ръката ми. Ето моето пиле. Така. Сложим айрон да се печа. Така. Прекрасен ден. Майте, бе. Май, бе. Не. Покажи от тук, бе. Покажи от тук. Така. Това скоро няма да порасне, както гледам. Добре. Така. Какво правим, мисля? Какво ще правим? Какво ще правим? Така. Така. За малко спрях видеото. Така. Опекох 4 желязо. Така. И това мисля за този епизод. Харесайте, абонирайте се, коментирайте, оценявайте. И до следващият път. Бау. Crazy Beach.